магистъра. Благодарим ви. Така. Колко лева иска за 3 грекани бутчета? 5 лева. Кома реши да дава 3. Така 3 лева кома дава. Айде, 3 го направи се, не може. Дава 3 лева, взима пеканите бутчета. Агнито ще останете последни, ще малеете. Че пари, не знам как ще правите. Като има пари, давайте, взимайте и мълчите. Така, колко искате последно? Един кичек с това и комисията да Али Борили, един кичек с агнето да играят, то малея. Нека децата да се седнат по местата. Моля ви се такива. Просна кома. Цяла лапня за 20 лева. Така да е жив и здрав кома и комицата. Също така и кръстника и кръстничката. И виновниците, разбира се. Така, айде следващите, че няма време. Айде, пари няма я. Така, едни сладкиши. Така, значи Валя дала и сладкиша, Мангела от виновниците от малото семейство Горчиво. Горчиво! Горчиво! Благодарим, благодарим, благодарим. Следващия път, друг път няма да има. Така, кой желаеш? Внимайте да дадат сока манге стратеги маруна катото. Со. Айде, 1 лев, давайте чия 2 лева. 1 лев малко е. Айде с тебе си зурали. Айде и Сашка ойдата ръсна сладост. 1 лев. Те малките деца много лесни, ма. Така, давай следващия. Добре. Валя, бай, дала канли. Валя, ма заслужава си да знаеш. Така, айде Мариката, черната перла. Сомай са като. Лек лев и дала 1 лев. Подхари мангла. Сомай са касла кишеги. И сикори Валя, и Валя ке дашка. Сомай са. Валя, айде куме. Какво направиш? Днеска създаден си да раздаваш пари. Така и тана или? Сорпар смай сатано. Валя, ама нашия раси короча. Али Валя, куме щедър, днеска му създава. Кума щедър днеска? Тука няма да се разберем. Една бутилка Джони Окър, гъзът им Окър. Каталавес. Така, коже. Той е близо. Значи, подаряват на кума и комицата Джони Окър една целувка. Кума и комицата. Али, Горчиво! Горчиво! Горчиво, браво, куме! Внимавайте! Така, една бира, колко парички? За най-големия човек. Еми, къде са от Керес? Уйде на чисто Луиси 70, ама давай 1 лев. Давай. Али да видим още една бутилка Джони Окър. Така, суманги са. Така, Лиза и половина, колко прави, бе? Така, 2,25 струва Джони Окър. Така, давай, ти нямаш 2,25? Не може, 2,25. 2,50, добро. Айде. Айде, шипка на барабани, специално за играчките. Чека една бутилка вънка, поднасят на кома и на комицата на кръстника. Също така на кръстничката. За оркестъра водка. Така, откиши. Соманги са. 2 лева, куме. Значи кома добре е подготвен. Така. Балантайс уиски. Соманги са. 2 лева тому кланност. Още ни дълга. Ама иди, какво направиш, Телерко? Така.
Искате Вики.